Здравейте, аз съм Радина и съм на 8 години. Ходя на балет от няколко месеца и любимото ми занимание е да карам колело или да рисувам. Имам малко готина име Лъки и на 3 месеца. Също така съм участвала в една реклама. Благодаря, че ме гледахте. Чао и до скоро!